Здравейте, казвам се Мария Гуркова и имам удоволствието да бъда възпитаник на УниВИТ. Завършила съм своето обучение, бакалавърска степен в катедрата по библиотекознание и библиография. Продължавам обучението си по магистърска програма в специалността бизнес административни, информационни технологии и комуникации. През 2018 година заех длъжността председател на студентски съвет за мандат от 2 години, като по време на моя мандат като председател направихме доста инициативи и в полза на университета, също така и за студентите. По време на моя мандат като председател на студентски съвет с мои колеги от различни специалности направихме инициативата "Младите с малките", като целта на тази инициатива да насърчиме децата към четене. Към момента новия студентски съвет продължава тази традиция, която сме създали през 2019 година. Искам да пожелая на бъдещите ни колеги да вярват, да крачат смело и да върват по пътя, който им е предоставен. УниВИТ е мястото, което изгражда хора, отваря много диапазон за знания. УниВИТ поставя началото на вашата успешна кариера. Заповядайте при нас!